Вече топ най-забавни танци. Сега ще изпеем една песен. През 12 век се родил един човек. Той на вещица прилича и децата не обича. Пълна кошница с храна, той танцувал ча-ча-ча. Втори танц. Пикачу. Пикачу, Пикачу, а, Пикачу, бе, Пикачу, Пикачу, бе, Пикачу, Б, С. Пикачу, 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 Пикачу. Сол, си, сол. Сега. Сол, си, сол. О, ден, Джули, о, ден, Джули, Джули, джа, бебе, джа, Мексико, Джими, яката, Джими, уа, Джими, яката, Джими, уа. I love baby, I love chiche, I love baby, I love muslе. Аката, баката, сеньорита, опсаса, бум, шакалака, бе. Сега... Кока. Да. Кола. Кока-кола. Как беше? Чакай. Чакайте, приятели. И така, приятели, припомнихме си го. И продължаваме. Кола. Кока-кола. Бързо. Зера мера, шамбирмена, зум. Ечи мери, елипсели, титака, альбом, шат. Дай го много. Ти си на топ. Елипсели, титака, альбом, шат. Оле, това беше много забавно. И така, последвайте ни, защото ще продължаваме да качваме много яки видеа. Довиждане, до по-късно! До следващото.